Здравейте, приятели! Днес ще направим малко по-нестандартно Skype интервю с Константин Кирчев, който живее и работи в Канада. Миналата година решава да дойде в София и да учи в софтуерния университет, специално се връща от Канада, където полага цялото си време и усилия в продължение на повече от година, за да учи. Впоследствие се връща в Канада и започва да работи като Junior Mobile and Web Developer. Много ни е приятно, че днес ще направим това Skype интервю. Да, благодаря ви за възможността и аз се радвам да разговарям днес с вас. Разкажи ни малко повече за себе си. Как се реши да направиш това, да дойдеш специално да учиш в софтуни? Ами, Светлин Наков ме запали, гледах негово видео в YouTube, в който той разказва за софтуерния университет, за цялата идея, която стои зад софтуерния университет, какво дава като възможности софтуерния университет и просто реших да пробвам и се върнах. Записах се в нулевото ниво, подготвих се за входящия изпит и ме приеха, учих година и два месеца. Последният ми изпит беше, участвах на софтиниадата, много съм доволен, радвам се, че измисляте все нови и нови такива продукти, които да представяте на студентите, да участват във всякакви въркшопи, семинари и така нататък. Много съм доволен от знанията и опита, който придобих в софтуерния университет, участвах във всички групови проекти, които в бъдеще ми помогнаха за да си намеря работата, и като работодателите много разчитат да покажеш върху какво си работил, да видят, нали, твоите знания и умения. Също така посещавах различни семинари по време на обучението си. Общо взето 100% от времето ми беше взето с обучението в софтуерния университет. Да. В момента работиш в RTF Global. Разкажи ни малко повече за компанията. Да, компанията е от 20 години на пазара. Започнали са с хардуер в началото. От 5 години се развива софтуерният отдел. В софтуерният отдел работя като Junior Web and Mobile Developer. Разработваме продукти за телекомуникационните компании, за техните ритейл шопове, магазините, в които се излагат техните продукти. Продуктът, който предлагаме, софтуерния продукт, помага на менеджерите да контролират цялостната работа в магазина, като презентационна работа, като от техническа гледна точка, нали, защото нашия продукт предлага security възможности, събират се информация за отделните продукти под формата на метрики, от кой продукт клиентите се интересуват, какви опции на телефона ползват, какви апликейшни и така нататък. Да, страхотно. А какви съвети можеш да дадеш на студентите от софтуни? Ами, съветите ми към студентите, настоящите и бъдещите, са няколко. Първият ми, най-важният, е да участват в teamwork проектите. Както казах, те са много важни за намирането на работа, тъй като след като са завършили проекта, проекта се качва в GitHub и съответно рекрутери от цял свят следят какво качват хората в GitHub и съответно предлагат работа на подходящите кандидати. Без те дори да са запознати с конкретната компания или продукт. Да. Разкажи за LinkedIn, преди малко ми спомена, че това също е важен канал. LinkedIn също се следи от рекрутери от цял свят. Там можеш да попълниш информация за себе си, върху какво работиш, какви са твоите скилове. Много е важно твоите студенти в софтуерния университет да влизат на твоята страница LinkedIn и да индорсват твоите скилове, тъй като по този начин ти доказваш, че те са реални. Твоите скилове са реални и работодателите разчитат, че тази информация е истинска. Да, т.е. LinkedIn е една много силна социална мрежа, която... Да, и те първо ще се развива. Да, не трябва да се подценява и това. Не трябва да се подценява. Вторият ми съвет е към студентите, за да бъдат подготвени към всяка лекция, предварително да гледат предишни инстанции на курсовете,
тъй като по този начин могат да участват активно в лекцията, като задават въпроси и по този начин помагат на себе си и със студентите си да получат повече знания. Също така да посещават вашите семинари, които са на различни тематики и общо взето разширяват нашия кръгозор. Добре, много ти благодаря за това интервю. Пожелаваме ти много успех в Канада. Въобще... Благодаря, и аз пожелавам успех на екипа на Софтуер университет и на студентите и да вярват в себе си и ще успеем. Благодаря, много развитие за теб в бъдеще в работата. Благодаря. Хубав ден. Чао, чао.